Дами и господа, оставки или не, имаме събития в страната, които са важни извън тази политика. Макар че може би и те са политика, това е избора на новия български патриарх. Тази неделя той ще бъде избран и между тримата, вече посочени от синода. Тук е професор Калинакев, казвам добър ден. Добър ден. Този избор стана много проблематичен. Видяхме много коментари и по отношение на това, кои са тези трима и достойни ли са, и по отношение на това, колко трудно се стигна до тук. За да почнем разговора, нека да покажем една кратка визитка на тримата, измежду които ще изберем патриарх. Да я видим. Русенският митрополит Неофит е роден на 15 октомври 1945 година в София. Светското му име е Симеон Николов Димитров. Завършил е Духовната академия на Софийския университет, специализирал е църковно пеене в Русия. 30 годишен е подстриган в монашество в Троянската света обител с името Неофит от българския патриарх Максим. Бил е сътрудник на Държавна сигурност с псевдонима агент Симеонов. Той е вербуван заради честите си пътувания в чужбина. Митрополит Неофит беше сред близките до патриарх Максим духовници. Ловченският митрополит Гавриил е роден на 16 юли 1950 година в София. Светското му име е Цветан Методиев Динев. Завършва основното си образование в Чехословакия. След завръщането си в България завършва Висшия инженерно-строителен институт в София и Духовната академия на Софийския университет. 5 години е предстоятел на българското църковно подворие при Московската патриаршия. Митрополит Гавриил е ревностен противник на алтернативния синод. Той е един от малкото членове на синода, които не принадлежат към Държавна сигурност. Старозагорският митрополит Галактион е роден на 26 февруари 1949 година в село Ветрен, Пазарджишко. Светското му име е Георги Любенов Табаков. Завършва Софийската духовна академия, защитава докторантура в Московската духовна академия. Митрополит Галактион е един от разколниците в църквата, които през 1991 година искат патриарх Максим да бъде свален. През 1995 година се връща и е приет в лоното на църквата. През 2000-та е избран за старозагорски митрополит. Галактион е първият митрополит въвел архонството в църквата. Вербуване от Държавна сигурност, в архивите фигурира с псевдонима Мишо. Професор Накев, представихме ги. Има ли какво да добавите по тези визитки? Ще кажа само, че много кратко и до някъде несправедливо бе представен митрополит Неофит. Аз съм виждал досието му много внимателно. В него има едно единствено предложение за вербуване като агент и нищо друго. Така че не бива да го слагаме в кюп. Най-вероятно, още повече, че специалистите по досиетата казват, след като му е сложено псевдонимно име Симеонов, както е първото му име Симеон светското, но най-вероятно той не е агент, така не правили в Държавна сигурност. Други имена слагат обикновено. Добре, да, и аз съм чух, излязаха и тези коментари. Кажете ми, между тези трима митрополити, между тези трима епископи, имате ли вие предпочитания, кой смятате, че трябва да бъде достойен патриарх? Знам, че избора не е ваш, но ще ви питам за коментар. Избора по някакъв начин е и мой, тъй като аз съм мирянин на Българската православна църква. Не. Но мисля, че не е прилично да посоча точно. Мирянин или мирянин? Тук беше знеполски епископ и ми каза, че е мирянин от миро. Нека да не, живееш в мире, т.е. в света. Мирянин. Да ви интересувам ударението. Добре. Сега вижте. Двама от избраните от архиереите на Светия Синод са най-доброто, което може нашата църква в момента да има. Това са митрополитите Гаврил и Неофит. Слава Богу, че те бяха номинирани. Към това, което бе казано за тях, ще добавя, например, че и двамата са били близки. Т.е. духовен наставник им е бил един епископ Партений, който е твърд противник на комунизма и редовно в документите на Държавна сигурност, където се спомене името му, се казва религиозен фанатик, страстен враг на комунистическия режим. Тези хора, и митрополит Неофит, и митрополит Гаврил, са израснали под неговото лоно. Често се говори за митрополит Гаврил, че бил свързан с Русия. Вижте, него го обръща във вярата, защото той е инженер, той е завършил инженерство. Обръща го във вяра една монахиня Мат Мария Докторова, която действително е рускиня, но произхожда от съвсем друга традиция. Това са белоемигранти, това е една от стариците на Българската православна църква преди 10 ноември, при която като отидеш, веднага влизаш в списъците на Държавна сигурност и почват да събират материали срещу теб. Което означава, че в неделя има много голям шанс да бъде избран, ако бъде избран един от двамата, за първи път
един достоен архиерей на православната ни църква, който да придаде символично добър вид на който и да от двамата ще бъде добре за българската православна църква. И веднага казвам едно много голямо но. Защото третият, или по-скоро първият, който бе номиниран, митрополит Галактион, е същински срам за църквата, и то не само, защото е правил архонти. Архонтите тъй или иначе с едно злощастно решение на Светия Синод неотдавнащо бе признато. Но никога не е било признавано. Ще трябва много добре да го забележите. Обяснете ми. Тръгнаха тези архонти, твърдяха, че нямаме такава традиция в православието, че не са наши, след което Синод изведнъж каже, че има архонти. Без съгласието на трима митрополити, Неофит, Натанаил и Йосиф, и без присъствието на патриарх Максим. Нека да го заскобим това, защото много се спекулира с това. Никога православната ни църква не е признавала съществуването на велик архонтски орден, а митрополит Галактион има видеоматериал за това. Титулува себе си. Ние, казва старозагорски митрополит и върховен свещеноначалник на Великия архонтски събор. Няма такова нещо в църквата. Ако той е свещеноначалник на такъв орден, той е едновременно свещеноначалник в църквата и извън църквата, което е абсурд. На светски език това се нарича конфликт на интереси, но в църквата това се нарича принадлежност едновременно към църквата и към тяло вън от църквата. И още нещо много важно. Духовен настойник на ордена на рицарите тамплиери от Иерусалим. Пълно безумие. Ордена на рицарите тамплиери е съществувал единствено и само в католическата църква до началото на 14 век, когато е разтурен и в католическата църква. В днешно време това е нехристиянски орден в България, чието поделение се ръководи от разни бивши ченгета. Ако той е духовен наставник на този орден, той е духовен наставник на нещо антихристиянско. Затова аз казвам, митрополит Галактион най-вероятно няма канонически статус въобще да бъде архиерей на Българската православна църква при това положение. Камо ли да бъде избран за български патриарх? Професор избраха го пръв с най-много гласове. За съжаление, аз мога да се представя как това стана. Вярно е, в Светия Синод има спор. Има нещо като две партии. В това няма нищо, кой знае колко смутително. Вижте, има спорове в Синода и това е нормално да има. В политиката можело в Светия Синод само ангелоподобни. Разбира се. В резултат на тези спорове най-вероятно за него са гласували в началото, за да не гласуват за някой от противоположната партия, и така той изплува. Аз не съм привърженик на теорията за големия заговор. Вижте коментарите на Йосиф, на него високопресвящето митрополит Йосиф и него високопресвящето митрополит Гаврил. Ето ги. Срещу когото и да се говори срещу тия тримата, един от тях ще стане патриарх. И след това от този човек ще искаме да има авторитет, хората да го уважават, да го слушат. И ако сега се пише какво ли не е вярно или не е вярно, то просто той в това ситуация ще стане патриарх. Затова аз съм убеден, че голямата част от журналистите са хора честни, хора добросъвестни, хора, които искат да помагат, но има и други и не бива това нещо сега да става. Нека има наистина добронамерено отношение към тримата и този, който бъде избран от тях, все пак да почне с едно достоинство. Че това открито се казва, че тройката се чака с нетърпение, за да ми изкарат магариите, моите селни. Така че с дядо Галактион вече се почна вчера. Няма начин. Сега е това. До сега наместник-председателя обикновено е ставал патриарх. Сега митрополит Кирил как прие това, че не беше включен в тройката? С усмивка благодари човека на всички и каза, не съм искал, нали, да прегърна всички, поздрави избраните и с усмивка каза, приема Божията воля. Този въпрос е наистина, имаше коментари, че Варненския митрополит може да бъде, той беше и наместника по време на тези избори, че може да бъде избран за патриарх. Вижте, аз напълно разбирам митрополит Гаврил, който в момента говори благородно, тъй като той е един от участниците в състезанието. Да не мислите, че е възможно да тръгне да говори срещу някой от другите двама. Това е абсурд. Така че напълно го разбирам. Варненският митрополит ли? Варненският митрополит има две агентурни псевдонима. И е бил сътрудник на две управления. И на първо, и на шесто.
злощастно изгонен от Гърция. Представете ли се да беше станал патриарх? Нали нещо заради Отатон, заради там документи? Вижте, виждал съм доносите му. Няколко доноса написани с ситен почерк, всеки един от тях над 30 страници. Беше ми много трудно и мъчително да ги чета, защото става дума за хора, които не познавам. Доноси срещу монаси в Атон. Наши български монаси. Всякакви. Вижте, най-лошото при него е, че съществуваше най-голямо съмнение, че е станал епископ, т.е. придобил сана си със съдействието на Държавна сигурност. Чичо му е нарича. Нали е против правилата това на църквата? Това е против 30-то апостолско правило, което гласи епископ, който се здобие с сана си със съдействието на светската власт, да бъде низвергнат, отлъчен от църквата и всички, които се съобщават с него. Добре, това е в миналото. Оставете. Професор Ракев, обяснете ми друго. Не е ли канонично? Не е ли срещу Евангелието, което казва да не служиш на Бога и на Мамона? Сега, ако служиш на Държавна сигурност, която казва, че религията е опиум за народа и е атеистична, и служиш на религията, няма ли този конфликт? Не служиш ли на два Бога? Разбира се, че е така. Сега, ние сме живели през комунизма, знаем колко е сложна цялата работа. Може да някой да е бил притискан, може да са и били използвани негови слабости. Да не трябва да съдим. Да бяха се разкаяли нещо, да бяха направили една сълза да бяха прородени. Защо не се разкаяха? Вижте му типажа на митрополит Кирил, да кажем. Вижте фенотипа на Галактион. Галактион, ако стане патриарх, това би било връщане на чудомировската пейзанщина, овенчана с златна митра. Ужасно просто. Ужасно. След като православното християнство бавно и постепенно започна да се връща в големите градове. След като християни православни започнаха да влизат хора, които съзнателно са обърнали към вярата. Такива свещеници има вече. След като започна да се изгражда една, макар и много крехка православна интелигенция в страната, такъв един човек като Галактион да се инсталира, в тялото на църквата, би било ужасно. Затова аз ви казвам, огромен е шанса. Огромна е отговорността на църковния патриаршски избирателен събор. Добре, знаете ли нагласите, горе-долу? Не мога да съм сигурен. Все пак имам надежда, че там са събрани хора, които ще имат разум и ще изберат измежду двамата. Неофит Русински и Гаврил Ловченски. Когото и да изберат, това би било невероятен успех. Не защото българският патриарх има голяма власт. Според устава той няма власт. Няма власт, която дори минимално да се приближава до монархията. Формалната. Той има 2 гласа в синода, митрополитите по 1. Правилото е патриарха да не прави нищо без консенсуса на митрополитите и те без съгласието на своя предстоятел патриарха. Той е примус интер парес, първи измежду равни, но има огромен символен капитал. Това е лицето на църквата. Това е, тъй да се каже, лицето, което се обръща освен към църковния народ и към по-широката общественост. Но ще представлява църквата пред другите братски църкви. Това ще именно, точно така. Точно за това ви казах колко би било притеснително, ако Кирил бе влезал, изгонен от Гърция. Гърция е православна страна. Да. Огромно е предизвикателството пред църквата ни. Тя до този момент все още продължава да живее капсулирана в една провинциалност. Единствено с руската църква имаме някакви връзки. А сръбската има богословски капацитет. Румънската църква, манастирите са пълни. Гръцката църква също има богословски капацитет. Ние поддържаме връзки само на протоколно равнище до сега. Добре, новия патриарх, утре ще го знаем, кой дано да е така, както казвате, ще успее ли да направи това, което миряните очакват? Знаете критиките, че църквата е капсулирана, че не стига до хората, макар и се определяме 90% за православни, хората наистина не общуват, не се причестяват. Църквата осъзнава ли вече нуждата да поеме своята роля като духовен водач? Вижте, сигурен съм да кажем, че митрополит Гаврил добре съзнава това. Един от малцината архиереи, за които мога да свидетелствам, тъй като съм някак си свързан с Ловеч, всяка седмица той води сам светата литургия. Важното за църквата обаче не зависи толкова от патриарха. Тя трябва църквата да слезе там, където е собствено църковния народ. То е по енориите, по храмовете. Високо преосвещените, за да се послужа с игрословица, епископи са твърде високо преосвещени. Много високо, надалеч от църковния народ се намират. В една епархия, като Софийската, има над 150 храма, и на всичките тях началника, епископа, всъщност с църковния народ общуват презвитерите, свещеници. Така.
Няма нищо лошо. Ма нали ги полагат тия епископи, нали? Те търсят хубави, добри свещеници, нали? Те ги ръкополагат. Вижте, не е също. Не е точно така. Да кажем, митрополит Галактион изгони от Старозагорска епархия един от истинските духовни лидери на България. Отец Петър, да кажем, е един от истинските духовни лидери на България. Това е човек, който е обърнал от алкохолици, от дънни хора, люди, които са станали членове на църквата, някои от тях аз познавам, са станали дори свещеници. Прогони го от Старозагорска епархия. От завист, от чиста проклетия от завист. Митрополит Кирил на времето прогони един отец Любомир от Варна, за съжаление той кривна към разкола. Прогони го. Има. Някои митрополити воюват с презвитерите. Това не бива повече да става. Много се надявам новия патриарх поне това някак да промени. Презвитерите трябва да бъдат събор около епископа. Те трябва да бъдат неговите крайници, фигуративно казано, с които те, епископите, да се докосват до реалния църковен народ, а не да воюват с тях. Не да им завиждат тогава, когато събират. Добре, казахте за монашеството. Нямаме монаси. Нямаме монаси. Нали оттам произлиза това висше духовенство. Ако нямаме монаси днес, утре откъде ще имаме епископи и духовни водачи? Що нямаме монаси? Страшен въпрос е това. Ако погледнете Румънската църква, там... Пълни са манастири. Имат манастири по 100 човек. Ние общо имаме 100 в България. По-малко са даже от 100. Което означава, че в България монаси, които да представляват живата църковна съвест, защото живеят независими от света, не са зависими, могат да бъдат църковна съвест, всъщност нямаме. Имаме хора, които или си карат стажа в манастира, докато станат епископи и знаят, че това е пътя, по който са поели, или са се превърнали в някакви изтерзани стопани на порутващи се сгради, които трябва да обикалят по разни фирми и да ходят да се молят в метрополията. Нещо трябва да се направи. Не мога да отговоря на този въпрос. Не трябва ли патриарха и синода да мисли за това? Смисъл, това не е ли големия проблем? Синода трябва да мисли. Патриарха трудно може да реши въпросите на епархиите. Патриарха има няколко манастира, тъй наречените ставропигиални, които са под негова непосредствена юрисдикция. Това са най-големите манастири в България. Вижте какво, тук не съм особен специалист, но трябва да ви кажа, най-вероятно църковните имоти трябва да се управляват по подходящ начин. И тези парите, да се каже, да идват някъде в манастирите, за да могат поне от условията на живот. И най-важното е да се спазва стриктно тази поне духовна независимост на монахите. Добре, кажете ми две думи последно за прословутите влияния на Руската православна църква тук. Четем по медиите, чуваме, че руснаците, Руската църква, лоби, едни са за тях. Има ли такова нещо? Наистина ли има такова? Вижте, аз нямам сигурни доказателства за това, за да го твърда, но ще си спомня, че веднага след смъртта на патриарх Максим, една силна фигура в Руската православна църква, нищо, че е дякон, Андрей Кораев, се изстъпи и заяви, че новия български патриарх трябва да бъде добър приятел на Руската църква. А защо да не е приятел на Руската църква? Нали са православни? Аз това и коментирах. Чудесно изказване, но трябваше една запетайка. И на гръцката, и на румънската, и на сръбската, и въобще на православните църкви сестри. Да. Самия факт, че той подчерта руската, е крайно неприлично. Крайно неприлично. Вижте, традицията е това. Провинциална църква нашата, непрекъснато с някаква българщина тук се свързва църквата. И единствената връзка е Руската църква. Това е от край време, от освобождението насам. Има ли такава битка между руската и гръцката школа? Едните казват, гърците се... Няма такава школа, за съжаление, сред епископата. Практически всички са възпитани в Русия. Натаниил не е ли в... Сега Натаниил е, доколкото знае, болен, пък и няма да участва в патриаршеския избор, нали така? Така се говори за него. Когато имаше визитки, всичките там са завършили в Русия. Ще ви кажа само в скоби, че особено зловредните ченгета измежду тях обаче са специализирали и на Запад. Галактион е бил в Регенсбург. Представете ли си, Галактион е бил студент на Бенедикт XVI, най-вероятно, по това време кардинал Ратцингер. Да. Добре, стискаме палци и се надяваме утре един от двамата да стане. Дано един от двамата да стане. Вие мислите ли, че има реална опасност Галактион? Аз смятам, че не. Той беше компромисна фигура просто. Да се надяваме, че няма такава опасност. Вижте, понеже тук гледах дълго време предаванията, предишните събеседници. Много ми се ще да реагирам на нещо. Да, и ти сте да свършваме, да. Господин Боби Марков
изключително силно ме разочарова. Защо? Може ли да се говори за политиците на прехода под общ знаменател? Всякакви политици са управлявали прехода. Генерализация Беля. Така говорят хората от улицата. Ето това е абсолютен популизъм. Грешка, да. Никога няма да му Политиците, депутатите. Никога. Кой депутат? Кой политик? Онези, които приватизираха монополно електроенергията в България, правителството на Симеон Сакскобургготски ми да го беше казал. Да извади договорите. Благодаря ви за... Добре, надяваме се да излезат всички тези договори. Благодаря ви за това участие. Тук ще бъде Лиляна Павлова. Имате ли въпрос към нея или не? Не. Продължаваме напред.